Здравейте! Днес, както винаги, то винаги е така е при мен. Винаги хората около мен са ми събудили или са ми събудили интереса, или са интересни личности. Такъв смисъл, че винаги правят нещо, което няма да го видиш по студията. Не са студийни личности, но пък са хора, част от нас, можеш да го видиш навсякъде. Днескашният ни събеседник е преподавател по математика и това, с което ме впечатли, са неговите точни анализи на това, което прави, защото това е характерно за всеки един математик, да прави точни анализи, иначе не би бил математик. Господин Даниел Брезов ме впечатли с това, че имаме еднакви виждания относно това как България би трябвало да се развива. И затова днес реших да го поканя да разсъждаваме на темата патриотизъм. Има ли го той България? Какво за него е темата патриотизъм? Но първо ще го помоля да се представи. Добър ден, Данаиле! Добър ден и благодаря за поканата. Да. Много приятно, че имаме възможност да поговорим. Ами, значи аз накратко вече съм представен, с математика се занимавам така последните 20-ти години. Преподавам на инженери, бъдещи инженери по-скоро. И освен това имам една такава страст към журналистиката. Като студент списвах разни неща, ходих по интервюта насам-натам, т.е. взимах интервюта от разни хора, така по-неудобни, по разни по-неудобни мисии, не политкоректни ме пращаха. И така ми остана една страст към писането и от време на време пиша нещо по разни тук наши електронни медии. Но така, наистина математически е интересно да се наблюдава какво се случва. От гледна точка на теория на хаоса, например, е много интересно. Ами, аз смятам, че излишно скромничиш, защото явно, че ако мога така да се пошегувам, дядо Господ събира, ни разделя, ето че и при тебе го има това, тая страст, макар и като любител, нали, ние с тебе не сме завършили журналистика, не си ваним хляба с това. За нас това е някакво допълнително хоби. Хоби, което лека по лека превръщаме в някакво професионално занимание. А и при мен благодарение на това, че ме потикнаха, някой ме потикна да ми даде куража, че мога да пиша или някак си мога да говоря, по някакъв начин мога да говоря. При тебе явно се оказа, щом са те изпращали при разни политкоректни личности, нали, да се изразим така на малко по-такъв език, явно си умел да ги завърташ. Да, имах някакъв талант, нали? Но това е, младите хора обикновено го имат така да изслушват, да как се казва, човек се отваря пред тях, нали? Разказва си всичко, някой път казва повече отколкото искал да каже. Така че да, получаваш се добре. Някакъв такъв спомен от някаква политкоректна личност, имаш ли така по-фрапантен, нещо така, дето ти се е случило? Нещо интересно, например, което нещо примерно ти се е случило. При това аз предварителния разговор съм ти разказвал за, нали, тук аз от 4 години така по-така се занимавам, нали, съм ти разказвал за някои неща, попадения, както ги наричам, които за мен ме карат, нали, да продължавам и да продължавам и да го правя,
да го правя въпреки всичко. Не се надявам на никой, но правя го, защото нали, като е станало един път интересно и явно, че такива като мен и като теб събужда интереса и продължаваме напред. Да, имам разни такива куриозни спомени. Например, едно от последните ми интервюта беше с лидера на, как се казва, един от лидерите на Луков марш. Да. Той издател Звездомир. Така много приятен разговор имахме с него. Но аз бях изпратен там от една либерална медия. Ага. Вече не знам, трябва да се внимава с това, кое наричам либерално. Но така да кажем, медия, която има позиция обратна на интервюирания. И стана голям скандал, че аз не съм по никакъв начин, нали, не съм го унижил този човек. Не съм му казал, нали, ти си лош човек, така нататък. Просто съм го изслушал, не? Стана голям скандал, някои хора напуснаха медията. Беше така, беше епично. Други пък се застъпиха за мен, нали, казаха, че всъщност това е по-печелившата стратегия да се даде възможност човек сам да се изложи. Нали, това беше тяхната позиция. И така, беше любопитно. Ми, ето, че тук намираме също допирна точка с теб. Виж, нещо неподозрено. Защото откривам в теб. Казвам ти го с най-добри чувства, защото как да ти кажа, аз мислех, че този блок е нещо незначително. Съвсем откровено, признавам си. Да. Не мислех, че засягам някой. Но миналата година след тази случка в Македония, която ми се случи там, нали, бях един от тримата, които така малко напосъветваха македонските полицаи. Да, помня. Да, оказа се, че Македония ме четат. Следя ли ме какво правя? Там полицая каза, ти вика, като се върнеш в България, вика, ще ни направиш, вика, на нищо. И аз сиди и го гледам така и викам, бе, човек, ти кой искаш да кажеш? Абе, вика, ние та знаем, вика, че пишеш, пускаш, вика, исторически материали. И другото, което бих ти цитирал, че примерно и до сега продължава натиска върху мен да спра да пиша примерно за Украина. А аз покрай нашите българи там, защото част от тяхната диаспора под диастичение на обстоятелства се оказаха, че от Сързагорско са били имигрирали. И сега, нали, изпитваш някакви чувства, все едно говориш с някакви сънародници, които знам ли, мой някакъв прадядо да изляза от там. Всичко се случва. Всичко се случва. И тези хора в момента се намират в руската окупационна зона и ми разказват какво става там и това ти формира позицията и върху мен се оказва, значи спри да пишеш за Украина. Аз съм също като тебе и от това си варя изводи някой път хора, които ни предполагам, ми дигат изкуствено самочувствието с това, което правя, че някой те забелязва. Някой те забелязва, че дразниш някой. Че фактически изпълняваш това, което е целта на една журналистика. Истината и само истината. Което, откровенно казано, за България е трудно да се каже, че твърди манипулирани са медиите. И виж, ти си типичен пример за това. Пратили са те, но и да унижиш един от подачите на Луков марша, ти си изпълнил професионалната етика, ти я подсказва, просто да му го оставиш да каже каквото иска. Значи, ето виж, добре, значи отново, повтарям поговорката, дядо Господ събира. Имаме много общи неща с тебе. Неподозирани неща. Ами... Да, утвърждавам и в тази връзка да ти кажа, че аз с интерес следя. Сега това не е, да кажа, не е уговорена реклама, но с интерес следя това, което споделяш и за Украина, особено за Украина, но и исторически текстове за България. И по двете теми има много остър дефицит. Имаме голям проблем с
информираността, така че има нужда. Факта, че са стигнали до това да те съветват, нали, да не постваш, означава, че има голяма полза от това нещо. Оказва влияние. И да пристъпим към основната тема. Да. Какво за теб е патриотизма? Значи, тази дума се омърси. Омърси се. Омърси се в такъв смисъл, че наистина от либералите, от страна на тъй наричаната либерална част от обществото, мен, ако мога да използвам тази дума, твърди гадно, наистина твърди гадно впечатление ми прави, да нападат хора, които действително мислят за тази държава. Нали, които приемат, че България е тяхна родина и това, че ние не можем да се кланяме нито на запад, нито на изток, не е това да си прозападно настроен, примерно на мен ме наричат края на Евроатлантик, така ме класифицираха последно. Аз примерно съм прозападно настроен, защото примерно не мога да приема, че трябва да вървим с Русия, която ни е причинила твърде много зло. Но пък има едно нещо в политиката, че умението да танцуваш в политиката означава да си добре и с Запада, и с Изтока, за да използваш практическата полза от това. Винаги давам за пример, Съединението и Южна Добруджа, Крайовската спогодба, където това са блестящи успехи на българската дипломация, не за нещо друго, а използвала противоречията между Изток и Запад, за да могат да се изпълнят българските въжделения за обединение и за присъединяване на изконни български земи към българската държава. Да, напълно съгласен. Да. Какво за теб е патриотизма? Ами, тук много теми се пресичат в тази точка и не знам откъде да тръгнем, може би от така най-човешкия... Ами, откъдето смяташ, че че трябва да тръгнеш. Просто дискутираме в момента, аз ти изложих моята тема, моята теза, че за мен да обичам България си е, нали, да ни мразя никой. Първото, което е, да ни мразя никой. В такъв смисъл не е онази извратена част от обществото. Има една извратена част, която не искам да я споменавам, защото предизвика отрицателни емоции у мен. А тук говорим за по-различните от нас по религия. По религия. Защото трудно се налага тезата и трудно се възприема, че това са общности. Аз ги приемам като общности, като част от етническото, не етническото, а културното многообразие на българския народ. Защото ще имам по-нататък до края на седмицата с историка на българите католици. Твърди интересна личност е. Там той ще цитира примери, когато българи католици са спасявали българи православни. Това е. Ще говорим примерно за историческите извори от Чипрското въстание. От това, че българи католици, българи православни, българи протестанти, българи мисюлмани. За мен просто няма значение по какъв начин се кланяш на твоя Господ там. Всичките религии има нещо мирно в тях. Тези ексцеси, примерно там джихад, православен джихад, протестантски джихад, така да използваме тези термини, това са следствие от самите хора. Религията е нещо мирно и в този смисъл не виждам за какво да мразя примерно мисюлманина до мен, протестантина или католика, след като, али пак на съвременен език да го кажем, чипа му е български. Има българско самосъзнание. Така е, да. Даже тези хора, които сме ги изселили насилствено, много интересно, те продължават да си обичат България. Говорим, нали, за мюсюлманска общност тук, тъй наречените български турци.
Много интересно, те продължават да имат така добър сантимент на техните наследници към България, или поне така казват масово. Това е интересно с религията. Значи това е малко встрани от темата, но е, да кажем, че тя формира, нали, някакво национално самосъзнание. Но ние имаме пълните основания да смятаме, че нашата религия е по-добра, че е най-добрата. Нали, това не означава, че другите трябва да бъдат мразени, защото, както ти казваш, те са част от тъканта на това общество. Нали? Те правят и през вековете е било така. Нали? Сега, ако говорим за нелегална миграция, там вече могат да се споделят и доста така притесняващи неща, но хората, които са интегрирани в това общество, те са много ценни. Ами... Бих ти дал за пример, нали, от моите попадения. Моите попадения, помак от по силата на обстоятелствата, там 20-та година, гръцко-турската война, преселени в Мала Азия, някъде Визе или Ризе, и не е изпитал никакво влияние от България, не е имал никаква връзка с България. И в групата ми, егейската ми група, тъй наричана егейска група, да поговорим за Егея, така се нарича, пише ми на месенджера, нали, на английски, разбира български какво му пише, но не го знае. Не го знае, защото е нямало откъде. 25 годишно младо момче, въобще, нали? Да. И ми пише: господин Русано, аз търся българските си корени. Да. Така, просто... Много пъти съм го казвал, накараме да се разрева. Откровенно ти казвам. Накараме да се разрева, защото просто не можах да повярвам. Или пък потом си на тъмръшлиите, на Тъмръшката република. Ако живот е здраве, юни месец, ако намеря с кого да отида до Бига, ще отида, ще направя снимки, някакви любителски клипове ще направя. Ами имат музеи, където рекламно чувал, че пише България. И човека хични храни лоши чувства към България. И пък най-добрият ми сътрудник в група българофили, голямата група българофили, е туркиня. Изселена от Дулово, рови се българска история, тя такива исторически попадения има, нали, за българите край Босфора, че ние не сме ги учили въобще по история. И това формира 4 години, откровено ти казвам, мен ме обърна. Мен ме обърна мнението за другите около нас. Аз често казвам, смятам, че това е част от патриотизма, защото да си патриот не означава, означава, нали, да пазиш своята история, но пък да не мразиш другите около тебе. Поне така смятам аз. Ами ти, ако имаш ясно самосъзнание и ако си знаеш историята, ти нямаш много причина да ги мразиш. Значи, това за мен е с ксенофобията, нали, на тая база да изграждаш някакъв патриотизъм. Това е един комплекс за... Значи това, което спомена, е много интересно. Как България е идеал за много хора, които живеят пръснати по света, наистина за много хора, от най-различни места, а за нас тук ние се наричаме Блато, Кочина, нали, даже такива хора на водещи административни позиции се наричат страната Блато. Нали, това е много интересно. Да. И те хора са развяти като знаме на патриотизма. Тоест, много от тях, нали, те говорят от името на един голям процент от българското общество, които са така с някакви патриотарски уклон, така да го кажем. Аз не бих казал патриоти, защото това включва много неща. Тъй, че е много интересно, нали? Това не е патриотизъм, може би оттам да почнем. Нали? Ти да си пуснеш, нали, някоя чалга версия на възрожденска песен, да се разплачеш, нали, на две ръки и да смяташ, че страната ти е Блато. Това не работи добре. За мен патриотизъм означава човек да работи за страната си. Така че
Така че този народ, нали, който ние смятаме, че сме, нали, може би още не сме съвсем се осъзнали като народ, защото така често не се сменя системата. Нали, от османско става българско, после съветско, после пък едно такова, дето още се чудим къде сме. Да, така е. Ако се осъзнаваме като народ, да работим за народа си, значи за страната си. И не е нужно да правим военни кампании, нали, да веем байраци, да се качим на шипка и да се напием и да викаме нещо си. Не, човек просто ако съвестно си върши работата и допринася с нещо на това общество, това е патриот за мен. Ако се опитва да попълни тия празнини, които между другото умишлено са оставени в историята, ние знаем там една история край Босфора, шум се вдига, после има една дупка от няколко века и всъщност гордеем се така с това, че България е била на три морета, защото това знаем. Да, да, така е. Щом говорим за 13 века, па ние знаем там около 9-10 век какво се е случило. И аз парух, нали, че е дошъл тук. Значи повече от половината история не се губи. И се заменя естествено с някакви неща, защото не може така празно пространство не може да съществува, то се запълва. Седят там едни 300 на хиляди страници български архив в Москва и всеки опит, нали, да си ги вземем се посреща с тъй, даже не ирония, ами подигравки от тяхна страна. Тъй, че не знам не знам, това патриотизъм с байраците, мисля, че му отминало времето. Разни политически проекти, които се така се отглеждат в инкубатора за политически проекти, те се опитват да го държат на това ниското ниво. Да. И това е много тъжна тенденция. Значи ние се нагледахме на Атака беше емблематичен пример. После, нали, там здравето на лидера, да кажем, психическото, макар че. Така, малко по-сложна е темата, е да не го обидим човека, но да кажем, че вече не беше горен да изпълнява на 100% задачите си. Смениха го с по-млад, така, може би по-добър оратор. Но така е това да се замести патриотизм. Това е много, много неприятно за нас, защото това е мотора, който ни движи напред като общество, нали? Тоест, все едно някой не е сипал захар в... Ами, виж какво, аз много така също неприятно впечатление ми прави, че всички страни около нас имат национална доктрина. Национална доктрина, основата на която е всичко, което се счита, което се счита такова, да бъде защитавано и да бъде или да бъде докарано в съответната страна. Значи ще издам и още нещо. В събота ми предстои един такъв разговор с потом такава потомък на смесен брак гърци и българи, но в Украина, родена в Одеса и от потомка на смесен брак от гърци и българи, но в момента живее в Чикаго и как да ти кажа, много активно участва в социалните мрежи, пуска статии против Путин, против режима на Путин. Не говори български, говори на руски се разбираме с нея, но тук много така прави впечатление гръцката национална доктрина. Всичко, което се чувства гърци, да бъде охажвано, да бъде карано да се връща в Гърция, както например гърците в Крим. Голяма част от тях са също активно участват в мрежата и много често съм попадал
С тях се разбирам на руски, нали, те, защото по силата на обстоятелствата знаят руски. Казва, аз съм Да. гъркиня, вика от Крим. Или пък гърци, гърци не знам откъде е, къде е. Или както ухажват, примерно, нашите каракачани, каракачани тук им се мъчат да им насаждат гръцко национално самосъзнание. То, което при нас го няма. Националната доктрина, какво да правиш с тия общности навънка. Значи имаме Да, толкова да. много хора, които милеят за България и които можем да ги използваме като мостове в съответното общество, да, нали, да проникваш, буквално да проникваш и да създаваш лобита вътре за България, ние просто ги игнорираме. Игнорираме и смятаме, наистина много пъти, когато съм, пак ще прозвучи като хвалба, едва ли не съм първия, който, с който говорят на български. Българската Да. държава я няма. Аз не мога да направя нищо, не казвам, че правя нещо, но просто по силата на обстоятелствата се оказа първия българин, който, който контактува с тях. Ние Да, нямаме да. национална доктрина какво да правим с тези българи. Това за тях не е нищо, нали? Това за тях е голямо събитие, защото наистина те са зарязани и се радват и на малкото внимание. За съжаление, са зарязани хора, които са в, и в беда. Не само за, нали, за диаспората нашата, която е пръсната по света. В много държави, наистина. Никакво внимание им се обръща. Правят им се пречки да не могат да си изкарат български паспорти. По някаква си причина, която аз не мога съвсем добре да анализирам, защото нямам информация. Но освен това и в зони, военни зони, както е в Украина, например, хора, които са похитени, както стана с този български кораб в Червено море, те също са изоставени от държавата. Значи, там, където трябва поспешност да се задействат някакви институции, нали, форс-мажорни обстоятелства, те също са изоставени. Значи, представи си каква е инициативата на нашите институции да направят нещо за хора, които просто се там някъде си живеят. Те обичат България по някакъв начин, нали? Тя за тях е идеал. Ние нямаме интерес. Не знам защо. Ами... Не знам защо, но това е провал. Това е провал. Засяга му като тема от патриотизма, защото, как да ти кажа, аз смятам, че също е част от патриотизма, защото при тази демографска криза, която има в майката родина, действително тези хора са, малко грубо звучи, но един демографски резервуар за поддържане на демографския баланс в България. И, точно така, на 100% съм съгласен. И тези хора, като дойдат тук, възпитани в дух на обич към България, което е същността на патриотизма, възпитани в дух на обич към България, много лесно биха се интегрирали с нас. Това е всъщност същността на интеграцията. Това са много дълбоки теми, които можем да говорим и до утре с тях, но точно за това и поисках с теб да говоря, защото ти, като човек, който преподава на, нали, учиш бъдещи инженери на тая държава, малко или много тези хора следват твоя пример. Не може да няма хора, които примерно ти се възхищават като преподавател, което го е имало при мене. И когато отиде той някъде, примерно той ще каже, той примерно ще следва твоето поведение. Както аз примерно имам преподавател, който 20 години след като съм завършил, продължаваме да поддържаме контакти, който си правих дипломната работа. 20 години стана, ние продължаваме да поддържаме контакти. И със сигурност има твои студенти, които биха следвали твоя пример и биха ти били пример в живота, какво да правят, как да постъпват и как въобще да работят. И това също е патриотизъм. Всъщност на патриотизъм, защото ти възпитаваш едни хора, които да бъдат, нали, пак ще прозвучи малко така чиновнически, но добри граждани на тая държава. Надявам се да е така, да. Между другото, аз последните години по-малко си говоря с студентите така на по-общи теми за живота, тъй като все повече усилия трябва да се полагат за преодоляване на
на неграмотността. Без да обиждам студентите, нали, има блестящи между тях, но така говорим за някаква обща тенденция. Това вече е свързано с проблеми на самата структура на образованието. Нали, не е тенденция, че се раждат по-глупави деца, нали, това са глупости, няма такова нещо. Така е, прав си, това да полагаш някакви усилия за да предаваш опита нататък, също е патриотизъм, защото тези деца, от тях ще зависи всичко след време. То съвсем скоро. Тъй, че това е много важно. Също така и да ти спомена и демографската криза, защото то си е направил криза при нас. Да създадеш семейство също е патриотизъм. Големите семейства вече са голяма рядкост. Нали? Това са истинските неща. Нали? Тия там някаква гордост от нещо, което се е случило преди 1000 години и ти нямаш абсолютно никаква връзка с него. Това не може да бъде патриотизъм. Значи трябва тук сега в момента да имаме повод за гордост. Аз между другото, ти понеже спомена доста неща и аз сега ми трябва известно време да се опитам да коментирам по всички. За нашите съседи съм абсолютно съгласен. Аз, например, съм много впечатлен от Румъния. Румъния изглежда са го научили този урок за така действащия патриотизъм. Там от сутринта в 6:30 в градския транспорт в Букурещ, примерно, даже не 6:30, 6 часа, градския транспорт е препълнен хора, които събуждат потъмно и до тъмно работят за страната си. Нали? Това не са хора, които са избягали, нали, отишли на горбет и пращат пари на близките си, въпреки че и това е някаква форма на патриотизъм, защото ти се грижиш за своите хора. Но това са хора, които много дисциплинирани, много така, много отдадени да се развиват. И то се вижда, нали, по брутния вътрешен продукт, така по икономически показатели, нали, като погледнеш там облигациите, нали, икономически ръст, как се развива. Това има ефект. Нали. Това приказките нямат, нали, но действията имат ефект. Така че Турция също направи силна икономика, въпреки че се имат сериозни проблеми, нали, финансови, инфлация. Но турците също работят за страната си. Сега за Сърбия няма много наблюдение, защото там съм минавал само така малко, но и те имат своите успехи. Нали. Въпреки че са масово българофоби, това съм забелязал, докато съм минал, но те си имат своите успехи също. Така че хубаво е да се учим. Нали? Това схващане в псевдопатриотичната общност, че ние сме открили топлата вода, нали? И всички са преписали от нас. Не, че няма такива моменти в историята. Нали? Преписвали са много, но и ние сме преписвали. Нашите възрожденци ти правилно насочи в тая посока разговора. Нашите възрожденци, всъщност строителите на модерна България, преди падането под съветско робство, ай така да го кажа, с закачка. Да. Така че те строители на съвременна България, те са били евроатлантици, нали, в най-хубава смисъл на думата. Не в смисъл и ничери, нали, зарибени, сляпо следващи някаква чужда кауза. В най-добрия смисъл на думата, те са съзнавали, че нашето място е в Европа, че ние сме част от Европа и са следвали най-хубавите така тенденции там. Те са си вградени в нас, нали, но нещо, което човек го има, то може да бъде изместено с обработка, така, промивка на мозъците, което го виждаме сега. Берем горчивите плодове на това нещо. Години наред, насаждане на фалшиви идеали. Ами, да не е
получи си добър разговор. Определено, значи и ти има неща, които така беше ми приятно наистина да чуя разсъждение от човек, който мисли малко по-различно от мен. Но не такъв смисъл, че моите разсъждения са малко по-аналитични, аз малко по-емоционално разсъждавам. Може би това е мой недостатък. В заключение, какво би казал? О, това е много... Значи, понеже темата е много-много важна и така голяма отговорност да направя заключение, обобщение. Трудно ми е, значи, според мен, много е дълго заключението. Значи, много неща трябва човек да... За много неща да положи усилия, да се ограмоти исторически, да си изясни приоритетите за себе си, за близките си. Защото в крайна сметка патриотизма е това, нали, ние да се осъзнаем като част от общото нещо. Не от нещо далечно, ами от това, което е в момента. Тъй, че много работа има човек преди да се свърши, преди човек да се нарече патриот. Аз за себе си не съм сигурен, че мога да се нарека патриот, но работя по въпроса, вярвам, че съм близо. Ми, виж, на мене ми трябваха 4 години да осъзная, че аз от моята гледна точка да осъзная, че хората до мен също са българи като мен. Нали, хората да. С по-различна религия. Защото пак няма да скрия, получавам атаки по въпроса ти побъркали се или си пиш хапчета, че приказваш така. Не за нещо друго, защото си промених мнението. Наред с толерантността, породи любопитство към изучаване на по-различните българи от нас, религиозно по-различни българи от нас. Да. Което пък породи доста положителни емоции за мен. Много, много положителни емоции, но и аз не мога да кажа, че все още съм някаква форма на патриот. Не бих казал, че съм патриот, просто човек, който от прекалено любопитство научава неща, които където друга не ги няма. Така, да кажем, че и двамата имаме някои качества на патриота, което е позитивно. Ами, значи, работим по въпроса. Аз ти благодаря и последно да ти пожелая ползотворен ден. Благодаря, подобно. Много ми беше приятен този разговор, интересен. Да, на мен също. Всичко добро, мерси.